Здравейте хора, в третата част на нашето любимо оцеляване. Тук сега Йордан, Стефан и аз сме. Фернандо скоро няма да участва. Абе, Искрен по-скоро. Фернандо. Той... Тук се казвам на майка. Ба ти нямаше ме как искаш да се казваш на Minecraft. I hate. Не бе. Супергероя. С супергероя играем. Направих голден епока, хора. Браво, браво. Супергерой, къде си? И тук съм, дървото носа. Светкавица, брат, къде си? Ма къде ходиш, Това пестиня, той идва. Ба да го иба, той лъжи. Идеха мен. Ти идва, аз ще изгубя къща. Ой, шко правиш, бе? Колко? Ненормално ли, тук ще паднеш. Ти си чи дърво, за какво излезе? Тъй, сега отивам да... Бе, не искам! За гума Бе, да искате, удари! Пари долу и се прияйте ми, Йордане! Мале, много си умен. Къде долу? Събирай долу. Абе, в къщата, бе, ей, тук е къщата. Нали отбелязахме с камък? Да, аз се отбелязах с камък от отдавна. Още от първи епизод. Да събираме ли? Сечи дърво много. Много. Много ми, докато не стане съвсем вечер. Хуба се отдалечи. Ба, къде се отдалечаваш, ба? Къщата ще изгубиш, няма може да се прибереш, ще изнасилят мобовете. Да се направи ли голден епок? То няма повече. Бат, голден епоката, какво прави там, бе? Къде? Мале, що си я хвърлил, бе? Къде? Беше и там. Итка, итка беше. Това е епоката, бас. Аз се поля там. Вече... Нямам такова да прави нещата. От камък, бе. Прибирам се. Затваряй дупката. Ти я затворила. Става представим. Има колкото искаш. И дърво има и сега хапнос. Аз пък супергероя. Майко има голд колкото искаш. Голд колкото искаш, ма айрон няма, бе. Слагам дървото много. Колко е? Много. Дей коста. Направях 4 стонки. Добре. Може ли в честа да се взема една? Брадвата ни свърши. Да вземам Къде е айрона, бе? Къде е айрона, бе? Ето го е. Няма айрон. Има едно айрон. Аз го оставих току-що. Има едно айрон. Ябълката къде? Ето я, бе. Ай, тя направи. Аз си направя един меч ли от голд. Да, бе, голд. Защо? Ти ненормален ли си? Да, ма, плюс това, голда е ресурс, който рядко намираме. Ами кога ще копам? Ами копай. Разширяваме ли я? Няма да се рабе. Ами добре, ще взема този човек. Аз сложих, нали, колкото. Аре, човек, 60 торча имаме, браво. Дай ми торчи и Стефко. Аре, аз слизам надолу да копая. Аз ще светя. Йордане, намерихме лава, между другото, там намерихме лава. Да копам ли това, бе? Има... Стефко, аз съм тук. Няма, аз го намерих. Добре, бе, копай го. Аз го намерих. Добре, бе. И взе, че... Какво торча? Взех торчи, но какво правя? Живая колко? Не малко. Хора, ето я лавата. Тук нещо хърка. Зомби, бе. Къде е то? Някъде. От мината. Най-важно. Някой да не ме блъсне тук, че съм при лавата. Никой не е при тебе. Елате, някой да. Айрон, хора, намерих айрон. Браво. Още не правиш Копай го, копай. Да. Йордо, колко хубаво е това, бе, брат. 20. Стефко, няма да крадеш. Колко кола имаш? Аз ли? Да. Едно взе. Аз имам 20. Дай ми го. Чакай аз да ще дам то. Моя. Аз или ти ще ми дадеш? Аз ще дам. Взе ли го? Да, 20 там. Ела някой да ме пази, бе. Къде си? Умината да копая, ама да внимаваш, че има лава. Чакай, Аз ще да подпалям 2 пъти. аз ще разширявам. Виждаме бая. Продължавай надолу, без да спираш. Ти разширява къща много голяма, брат. Защото последния път каза, че ще разширяваш, пък нищо не си разширил. Аре, какво да правя, къде си? Надолу продължавай. Да. Лава има. Знам.
Да, Паза. започвам. Супер. Да не ме бутнеш. Имам 8 айрон, между другото. Много хубаво стана. Чай се. Искаш да копаеш? Искаш да копаеш? Копай, бе. Да не се изгубите. Да не се изтърси той лавата, Йордан. Ти снимаш без какво? Ама не, бе, мината е от назаде. Пък това е... Аз го намерих докато копах. Брат, още лава. Още аз я видях. Аз паднах в това. Ще изтриям. Той умра, брат. Не запишвай. Не ще камер, че открива. Едно. Това как е? Или още? Ого, ти много малко е, разширява. Тук може да имаме долен етаж, брат. Ами честови тайни. Ми лесно е, умник. Айде, лавата потече. Айде, Йордане, умраме. Започвай. Ба, тя не тече, бе. Ми тече ли, не видя ли? Трябва да кажем на Илията новата програма. Като ти свършиш крипата, ми кажи. Аз не знам новата програма, аз. Аз ще я кажа. Да, и аз. Човек и природа първи час. Абе, човек и общество, бе. Те. Понеделник. Сам понеделник е А пък променено. в петък такова, в петък първи час математика. И всички дни имаме 5 часа, Понеделник. освен понеделник. Само 6. Не, и сряда имаме. Редстоун! Да, бе! Ау, пъзса да го изкопая. Що се копае с Айрон Кирка, бе, умник. Мале Редстоун! Мале Йордане трепата. Що се да не пиш? Не, защото, абе брат, не е такъв смисъл. Бас, брат. Нагоре мост. Къде, бе? Нагоре над тебе. Ечко имаме много. Ти играят на най-бана. Какво играят? На ебана корова. Колко такова имаш? Кой, бе? Редстоун. 23. Редстоун. Още ли? Не, колко имаш? 23. Хвърлях ти още 3. Ти си го взе. Знам, чакай. Айде, свърши Кир. Хвърлях ти го. Ми приема. Вземи го. Йордане, мина! Ние ще се оправим. Виж, намерихме мина. Йордане, не копай, аз ще копая. Аз копая тук, за да мога да... Йордане! За малко да падна. Мале, каква мина? Внимавай. Чакай сега. Не идвай. Това ще запиша в накрая. Не идвай, Йордане, ще потече лава. Още го от хора. Колко? Много виждам. Има да влизам ли там? Влизай вече. Хора, гледайте колко работи ви направих. Брат, ние намерихме още. Ти нямаш нещо важно, нали? Окей. Как? Какво ти е важно? Айде. Убили са. Няма да умра. Айде, стой, бе. Айде. Къде Ще влязеш? спрам обувите, брат. Спрам ги. Спра. Ма ще умра, брат. И злато. Затова, знаме. Абе, не идвай, бе, Стевко. Не, бе, няма да идвам. Гледам по телефона. Нали ти казах, че намерихме злато? Майко, аз се обърках. Как го разширих, че се обърках? Уиш, байка ти не е бана. Мале, какви глупи си приказваме, бе. Йордане, да не се подпалиш пак, че ще стане веселба. Това кой запиша от дърво е? Аз. Ба стига пушила, Стевко, нищо няма да нападне. За кого ме удари сега? Защото ме дразниш. С кого да държи? Кой си запишал там? С кого трябва? Аз оставям нови работи. Мале, колко голд.
Кой е тос? Имаме изненада за теб. Диаманти. Ой, не, нормални. Ти си луто е. Що? Голдфирка си направил то. Тя копае много бързо, но. Аз имам 10 голд. Не, бе, в 7 часа казаха. Ще се тръгваме. 5:30. 6-12. 18-12. Да. Мале! Слагам врати тука. Абе, настанил се в моите... Неко ми стена. Аз лепнах. Браво. Ойш! Копая. Добре. Да имаш ли? А? Не, бе, моля да... Искаш да... Ще видиш. Миличка, погледни ма. Какво? Погледни ма, Миличка. Какво? Илия Даймонд! Илия Даймонд! Ила! Ало, ей! Добре, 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 айде. Илия, виж, че не е читно. Ей, там е, Ивайло. Иво, покажи му го. Вие може да се учите на не съм, закривам се. Да, го видях. Хареса къде си? Лиса Смирко в лагера. Лиса Смирко в лагера за 4. Добре, чекнали сме това. Не! Аз съм Мирко с лагера. Аз открих 8 диаманта. Лиса да звъна на Мирко за 4 диаманта. 100% че за 4. Сега ще видим. Илия, айде торта. Два са. С приятелчетата и с момиченцата. Добре, че къде да се нарежем? Добре, бе, добре, бе. Изчакай, мамо! Ива, говори! Илата чуна! Кой говори? Открих 8. Абе, хайде си да кажи колко диаманти ти бе.